главата си. Отвън напедя се от нас. Не говори! Говори! Сънувах толкова с хубав сън. Чакай, как започваше? Така. Войната свършена. Разбираш ме, нали? И всичко е в нашата ръка. Нали така, Лори? Работех пак в завода. А пък то уж същия завод. Машини същи. Частите им блеснали. Злато. И ставите им някак по-могъщи. В завода ти, Лори, си надзирател и казваш: днеска искам 300 болта. Добре, Лори, отлично, мой приятел. И двамата се смееме доволни. А вънката е широки небосвода. Блести небето, въздуха блести и дишаш толкова свободно. И сам не вярваш, че това си ти. Дори погледна другия в очите. Те бяха толкова детински днес. Усмихна се и каза уж сърдито: какъв си ти мечтател, Фернандес? Нисто гаснаха звездите. Врага отстъпваше в паника. Без строй. Сигнал за бой. Започваше атака.